Броя на регистрираните отстреляни животни у нас е с около 1500 по-малък от реалния. Освен това, за намерени мъртви диви свине често не се сигнализира. Какви са причините, коментира председателя на Сдружението на ловците и риболовците в България. Васил Василев потвърди, че има пропуски в отчета на отстреляните и намерени мъртви диви свине. Той коментира основните пробойни в регламентите за ограничаване на болестта африканска чума по свинете. Регламентите, по които да се води борбата с африканската чума, бяха изменени два пъти месечно. Имаше серия от заповеди на министъра на земеделието и храните, които въвеждат едни мерки. Впоследствие след две седмици те се видоизменят, след по-малко от месец още веднъж се променят. Това според Василев създало недоверие сред всички, към които са насочени мерките. Припомняме, че преди откриването на ловния сезон се проведе среща между ловци и представители на държавната администрация и контролните органи. На срещата присъстваха председатели на сдружения и обсъдиха проблема с африканската чума. Ще цитирам коментара на един от нашите членове, председател на сдружение, който каза следното. Земеделските производители нямат интерес да докладват за случай на намерени диви свине, защото трябва да съхраняват продукцията си не по-малко от един месец, т.е. те не могат да продадат земеделската продукция, която са добили. Дърводобивните фирми също нямали интерес, защото това би спряло работата им в най-икономически важния за тях период. Ловците нямат интерес да докладват за намерени мъртви диви свине, защото се забранява лова и едва ли не се превръщат в във врагове на цялата местна общност. Цялата местна общност настръхва срещу тях и започва да ги обвинява, че са докладвали такъв случай. След като беше въведена зона за сигурност с тотална забрана на достъпа от 200 квадратни километра, територията на 5-6 села, стана ясно, че малко хора я спазват. Въпреки нея, земеделците прибират реколтата си, пастирите продължават да извършват дейност, а и никой не налага ограничения за прибиране на източно-балканските свине за стационарно отглеждане, докато има сложна епизоотична обстановка. Единствените, които търпят ограничения, са ловците. А държавата разчиташе именно на ловците, те да бъдат хората, очите и ушите на държавата на терен. Всъщност, естественият партньор на държавата в цялата тази борба беше демотивиран да съдейства и да сътрудничи. Наскоро директора на Българската агенция по безопасност на храните също заяви, че много от отстреляните или намерени мъртви диви свине не се декларират. Аз допускам, че е възможно да има такива процеси, без да мога да се ангажирам конкретно с регион, брой или така нататък, защото смятам, че дори да ги намират тези животни, ловците взимат незабавно мерки да ги загробят по безопасен начин, така че заразата да не продължи да се разпространява. Между 1600 и 1700 диви свине се отстрелват за един ловен уикенд, а броя им от началото на октомври е 8160, по данни на Българската агенция по безопасност на храните. Реалният им брой обаче е по-голям. Има един немалък процент, т.е. аз не мога да кажа колко е този процент, но той беше констатиран този проблем след откриването на ловния сезон, че всъщност имаше отчетени проби, които не бяха въведени в модул лов, включително и такива, които бяха изпратени до лабораториите, но не бяха въведени в модул лов. Модул лов представлява мобилно приложение на Агенцията по храните, което влезе в употреба от началото на ловния сезон този октомври. Все още ловците свикват с иновацията и не всички се справят с възможностите, които предоставя. Целта на това приложение е да бъдат регистрирани всички проби, които ловците предоставят за изследване. Защото основният проблем, който ловците срещаха през миналия ловен сезон, беше, че изключително много се бавиха резултатите от изследването на пробите за африканска чума по свинете. Имаше случаи, в които резултатите от изследванията се бавиха с месец и повече. Докато резултатът от пробите излезе, се е налагало ловците да съхраняват дивеча в хладилни съоръжения. Чрез мобилната иновация могат да се регистрират и случаи на трихинелоза. Резултатът от пробите излиза до няколко дни. Регистрираните с африканска чума диви свине от началото на ловния сезон са 44. Според Василев, популацията на дива свиня се движи в нормални рамки и самият той е убеден, че на територията на страната няма 100 000 животни, колкото се предполага.